А сега дойде момента да прочета поздравителен адрес от госпожа Елена Поп-Тодорова, извънреден и пълномощен посланик на България в САЩ по случай 24 май към Български детски хор и училище Гергана. Уважаеми създатели, крепители и приятели на Български детски хор и училище Гергана в Ню Йорк, в днешния ден всички поколения българи празнуваме най-хубавия си празник – Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. Уникален ден, който събира по неповторим начин българите у нас и по света. Ден, който винаги е бил над злободневието, древните спорове и разногласия. Ден, който ни прави по-добри и по-благородни. Училище Гергана събира в едно езика ни, песните ни, танците ни, цялата съвкупност на българската култура и идентичност. Поздравявам и благодаря на преподавателите, учениците и родителите, чиято преданост и постоянство осигуряват успеха на пеещото и танцуващо училище Гергана. Честит 24 май! Елена Поп-Тодорова. Стефка Естатия също има да сподели с вас адрес. Искам да ви предам поздрав от нашата любима, най-голяма почитателка Павлина Доковска, която за съжаление не може да присъства, защото има да урежда много неща покрай предстоящото си пътуване фактически. Ето с двама от участниците в концерта на 28-ми. Това е Лора Аллахмат и Георги Леков, които ще са изпълнители за концерта. И виждате ли с какъв ентусиазъм ви канят, ако искате, заповядайте на 28-ми в Карнеги Хол, Wild Recital Hall, малката по-малката зала. И Павлина заминават ето с тях двамата. Днеска световец за Вашингтон и там ще си направят концерта. Това е.